В първото видео от тази поредица ще говорим за това къде и как можем да намерим информация за софтуера, как можем да го свалим и инсталираме на нашия компютър. Сайтът официалния, на който може да намерим всичко това, е qgis.org, като в него можем да видим допълнителна информация за проекта, като например какви са основните места от живота, индустрията, образованието, в които можем да използваме този софтуер, различни новини свързани с него. Също така можем да видим информация за общността, като QGIS всъщност като един open source или софтуер с отворен код се развива доста активно благодарение на активната общност от хора, която стои зад него. Така че всъщност участието на потребителите в разработването, в нови продукти и услуги, които може да са свързани с този софтуер, е много активно. Както всяка друга такава дейност, този тип софтуер се развива точно благодарение на обществото от хора, които стоят зад него. В менюто ресурси можем да видим документацията, която също е доста пълна и може да бъде от полза за всеки човек, който иска да работи с софтуера, както и разбира се различни книги, ресурси и така нататък. Мястото, от което се сваля софтуера е ето тук, Download, също и в момента на началната страница имаме голямо зелено меню, ето тук Download, зелен бутон, като имайте предвид, че това разбира се, в зависимост от това кога гледате видеото, може да е малко по-различно. В момента имаме един призив тук, който ни подканя, ако искаме да направим дарение. Софтуера може да бъде използван безплатно от всеки, включително и за комерциална употреба, така че той се издържа реално от подобен тип дарения и доброволческа дейност, така че ако желаем, можем да направим дарение или да пропуснем тази стъпка и да отидем на страницата за сваляне на софтуера. Тук има едно много важно нещо, което трябва да знаем. Начините за инсталиране, ако говорим за класическия Windows, който предполагам, че по-голямата част от българските потребители използват, са два. Единият е ако свалим така наречения standalone инсталатор или самостоятелен инсталационен файл, който ни дава long-term version или тази версия, която е с възможно най-стабилно поведение към този момент. Можем също така да изберем и въпросната версия, последната, която в случая в момента е 3.40 и да си я свалим и инсталираме директно на компютъра. Това е лесен и бърз вариант, но аз не го препоръчвам, както и много други мои колеги също изразяват същото мнение, поради факта, че за да работи QGIS на компютъра е необходимо да има различен тип изграждащи блокчета от софтуер, които трябва да функционират заедно като едно. Можем да си представим това като един пъзел, който е целият QGIS, за да може той да работи правилно, да имаме всички инструменти, да имаме абсолютно всички видове менюта вътре и така нататък и всичко да работи гладко, е необходимо всяко едно парченце да бъде на мястото си. Ако инсталираме някой от тези варианти, може да се случи така, че например версията на Python на компютъра, на който инсталираме, да не е тази, която е необходима на QGIS, за да може да работи. Или нещо друго от тези парченца от пъзела да го нямаме на нашия компютър инсталирано и съответно това да доведе до някакви проблеми в работата. Виждала съм, например, на компютър, който беше доста стар, инсталиран софтуера по този начин, липсваше една част от менюто за работа с растери. Защото това са инструменти, които за да работят е необходимо да имат нещо друго, което да е необходимо на софтуера, за да може той да функционира. Така че по-добре да използваме горната опция, онлайн инсталатора, който е на OSGeo и който всъщност ни дава абсолютно всичко, което е необходимо на компютъра, за да може QGIS да функционира правилно. Така че този инсталатор препоръчвам да бъде използван и като щракнем тук, сваляме инсталационните файлове, минаваме си нормалната процедура по инсталиране, която е такава каквато навсякъде във всички софтуери, няма нищо специално или трудно в това и можем да сме сигурни, че всичко необходимо на QGIS, за да може той да функционира, ще го имаме на компютъра. Това е доста особено и доста специфично и е нещо, което трябва да се внимава така, когато за първи път човек има досег с този GIS софтуер. По отношение на общността, която стои в България зад софтуера,
Имаме сайт, който се казва qgis.bg и в който можете да намерите допълнителна информация за хората, които работят с софтуера в България, за негови функционалности и други интересни и полезни неща. В началото виждате основна информация за софтуера, а ако дойдете ето тук на менюто Docs, можете да видите всъщност доста полезна информация, ако сте начинаещи. В Wiki колегата Иван Иванов, който създаде този сайт и който е основният двигател на инициативата в България и въобще на QGIS в България, е добавил някои основни термини, които може да се използват от потребителите в ежедневието и може случайно да не знаем нещо от тези думи какво означава, така че тук са описани. А ако дойдете в менюто Увод в GIS, можете да видите един кратък онлайн курс с текстове, описания и примерни данни за въведение в GIS, увод в GIS. Така че всъщност тук можете да научите основите на това какво представляват векторни данни, атрибути, как се събират данни, какво е топология и така нататък. Това е превод на един от известните такива курсове, които са налични в интернет пространството, така че можете да го прегледате и да го използвате и ако имате желание, разбира се, да го разширите. Както казах, QGIS е инициатива, която се крепи на много наброй ентусиасти. В момента тук можем да видим информация за отворената GIS конференция FOSFOR-GBG, която ще се проведе на 7-8 март 2025 година и можете, ако желаете да се регистрирате, да направите събития, ако сте ентусиасти и работите с QGIS или да участвате като зрител в мероприятието, което всъщност е по този формат FOSFOR-G, който се провежда в цял свят.